Не искам да ви плаша, но изкуственият интелект ще ви изправи пред ситуация подобна на тази от Втората световна война. В пиесата на Артър Милър "Случка във Виши" мъж с уважавана професия показва на нацистите дипломи, сертификати и препоръки. Офицерът го пита: "Това ли е всичко, което имате?" Той кимва. Нацистът хвърля всичко в ковчето и казва: сега вече нямате нищо." Мъжът, чието самоуважение цял живот е зависело от другите, е бил емоционално и психически сринат. Много хора ще преживеят нещо подобно съвсем скоро в свят завладян от изкуствения интелект, в който дипломите, сертификатите и препоръките няма вече да впечатлят никого. Ако не знаеш кой си отвъд ролите и егото, губиш всичко. Решението е да разбереш пътя на душата си, смисъла, призванието и мисията на твоя живот, които никой не може да ти отнеме. Матрицата на съдбата показва кой си отвъд дипломите, отвъд професията, отвъд маските, отвъд егото. Получаваш 36 страници личен анализ на цената само на една книга и само през август. Коментирай "Искам" и ми изпрати имейл адрес на лични. Офертата важи само до края на този 8 месец. Благодаря ти.